Сватбената рокля е подарена на музея от Елена Табакова, етнограф в къщата на Калиопа през 90-те години на 20 век, която от 10 години живее в Чикаго. Тя купува булчинската дреха от семейство Еберт през 2008 година. Немските емигранти също живеят в американския град, но са свързани и с Русе. През 50-те години семейство Еберт е пътувало по Дунава, минало през Виена, откъдето си закупува модно списание по модела, по виенския модел, после се шие тази рокля. И след Виена идват в Русе. Имат снимки, преддоходно здание, банка Гердап, това е сега часовника, и изобщо имат прекрасни спомени от Русе. И тъкмо това е ключовия момент, който Елена се изкушила да купи тази рокля. Заедно с булчинската рокля Елена Табакова купува и две шаферски рокли от същата сватба. Те все още не са пристигнали, но също ще бъдат показани пред публика. Ритуалната дреха е принадлежала на изключително фина дама. Направена от тафта, която е в светло екран. Много елегантен цвят, и от дантела в времето, в което е правена роклята, 1959, дантелите вече са изработвани фабрично. Тази имитира венецианския тип дантела, много е финна, с флорални мотиви, върху мрежа се бродира и се допълва с едно много финно шнурче, наистина се изисква прецизна работа, нищо, че е фабрична. Цялата е подплатена с юталин, за да седи добре. Най-старата рокля в колекцията на музея на градския бит е от 1905 година. Тя също е по виенски модел и е шита за русенка в нашия град, в който по онова време е имало много добри модни ателиета. Искра Тодорова разкри, че предстои колекцията им да бъде допълнена от още две автентични рокли.